Маяка на 50 МГц. 414 е Мусала, 419 е Кашел. Не, на 50. На 50 ли? А то трябва да е някъде надолу. То няма ли скенер това чудо? Такъв скенер той има, ама ние не знаем изобщо дали ще го чуем. Нека да долу. Я разобил там ще видим. Няма никой тук. Поне вие видяхте ли се? Идут са отложения само. Чак. Покажи го на Саш. Ама какво се вижда тук? Нищо не се вижда. Тук се вижда. Его е. Тук се вижда. Его, тук е. Махайте се. Тук е. Пази си окото. Пази си окото. А какво се вижда? Его е. Да му се. Вътре, бе. Вътре, аз виждам тук. Ето го! И всичко се записва. Може да използва. Това са вторите 10 минути. Който се нахвърля свирепо върху антената, няма време да види кой се е скрило вътре. Да. Дават бе малко разви. Аз между на шатата, така си ги пъхвам хлебите една лъвда, защото да не вземат място. В сайта на NY може да има маяците също, българските на 50. Не, аз нямам толкова умен телефон. Дай го сега. Напълно нямам в момента телефон, остана за вие такова. Ето, изважда се умен телефон. Това дали е с такова, с инсталация? Да, си. Да, после ще тулим. Да не вземе да побегне, разбираш? Да. Какво направихте сега? Сложихме два трапа. Така. И отива така. Ето не. Тук има скоби. Що са толкова близко траповете? Те да знам. Сама плашим. Ама те са не са в средата. Така да го сметнали. Добре, вече можем да продължим. Викторе, аз викам да я мерим още като на земята, че после трябва да летиме над нея. Ама вие и другите трапове сте сложили. Те бая трапове са сложили. Общо са 4 елемент. Значи на всеки елемент има по една така плъчка от края. Еднаква. Еднакви са, да. Колко трябва да ги навредна вътре, никой не пише, нали? Абе, напъхай ги, след малко ще четем разстоянията вече. То с това нещо елементите са готови. Обаче, ама няма други. Чакай да видим скобите. Няма други. Най-малко. Аз мисля, че всички мислят, че скоби са сложени, бе? Това трябва. Добре, искаш ли да вземем ти да стягаш вече на размерите? Хайде, почнем. Сега искаш ли с телефон телеграф да го направим един център? Може да направим център. Аз снимам с голи мъже тук. Всичко снимаме, най-вече антени. Препоръчвам нещо. Да намериш едно мазило, да добавяш елемент, да се маже с смазка такава специална. Бялата? Не. Тя е по-скоро като грес, сива. Да, не като бяла нещо. Сивкава е. Те е с алуминий, мед вътре, манган, не знам какво. Не знам дали тук има изобщо в България, ние вземахме от Америка и антените не са мръдни. На тия смазки винаги се появява корозия. Това ще щедаш. Да. Ма това за накрая, като се дигне стационарно някъде си.
Значи пили се много хубаво, смисъл с една шкурка финна, намаза се с това нещо, сглобяваш, мериш, дръпаш, става без честно казвам, не знам кога ще ми е следващия път, когато ще вдигам, защото... Както и те, но просто да го знаеш. Сега, Милене, това е излъчващия, това е рефлектора, това е директора. Дай ги подържим по-две. Еми този трябва да дойде отзад. Това е рефлектор. Този е рефлектор. Това е рефлектор. Прихвърляте го тук. Да? Аз не знах. Така. Сега съм вече много навит. Така. Сега. Искаш ли вземеш една отверка и да мери? Слушай, вземи гедорето по-хубаво. Хистограмчето. Не, тази отверка е голяма и перфектна. Сега, това ли беше? Кое първо почваме? Хайде първо това. Долу по средата. Така както са. Така, значи това първо е. Майя, слез от легото седи нормално. Къде са сандвича? Там, Джесо. А тя самота. Седи до това. Да ги вържа ли? Сядай. Ей така. Тук е и мимите сядай до вас. Айде, сядай. Малко ти е. Добре. Дама и молиш. Една от двете чаши беше на базата на нас. С нощи нещо ме боли главата и не мога да... Така, пусни. Какво се отбелязва в момента? Да отбележим на какво разстояние трябва да го фиксираме този. Значи за центъра, това е разстоянието А1, трябва да бъде 238. Тук е 150, 180. 238 минус 150. 88. Чакай малко се трябва. Добре, може да е... Тук мога да регулирам. Може да е арбитра. Чакай сега. Това е директора. На директора трябва да гледаме. И всъщност разстоянието е А3. 190. Чакай, 190, т.е. навътре и навън. Да. 190 мога да го хванеш тогава. Да, точно така, да. Навън и навътре да го вкараме. Сега, момент само да приговорим. Това да е... Това е най-дългото, нали? Значи това е директора. Директора. Ти не го виждаш. Третия елемент. И разстоянието А3 е 195. Карай! Една рулетка по-малко май. Да. Махни си ръка. Прибирай. Още малко. Малко навън. Още малко. Държиш ли? Нещо такова. Дръж, стягам. Там по средата ли? Да. 195. Айде да идем да го измерим от другата страна. Аз ще го хвана от средата. Ходите там. Разбира. Опа, че се разпада. Това е долу ръба на капачката. Не вържа, почва да пищат. Това само моите. Ще я спра. Да ми излеса нещо да пият. Това е по-голяма детска градина от нас, бе. Да. Готово. Така. Това стягаме го направо. Сега. Готово. Така. Сега, между двата трапа трябва да е 15,2. Почти сме го оцелили. Да. Нали е в сантиметри това? Сантиметри, да. У нас с апострофчета го прескача.
Така? Чакай малко, дръпна. Отпусни малко едното. То е 1 милиметър. 1 милиметър ще играе ли? Чапа толкова. Давай. Ние сглобяваме за последен път. Къде опря, бе? Ти знаеш, че се срещнаха двете в средата. Не са. Докъде стигнахте, бе? До Кривата? number 1. На здраве. 15,3. Почти 4 бих казал. Не. Не влиза повечето. Една глътка. Бас. Не, опира. Кажеш. Те се срещат се вътре. Вики. Не, меси. Ще я хвърля. Не, аз не пия. Да, срещат се вътре. Се вътре. Да, това е Виктора. Ти знаеш, че това е май фиксирано. Може. Защото те се срещат в тръбата и няма къде да върват. Отговаря ли размера, като се срещат? 1 милиметър. 1 милиметър. Няма какво да го Аз за това питам, 1 милиметър, чак път толкова ли? От друга страна на някой го дава 14,6, ама сега няма да се задълбочава. Дългото. Накрая. И накрая 88,9. 88,9. А нямаше проблем. И същите метки. И сега от другата страна 88,9. Първо това да поведеме. Моля, някой да са по-такива. Колко трябваше да е? 13? 15,2. Ето виж, тук е по-късо това. Ага. Ами сега те Така. са в рамките на банда са от 14,6 до 17,8 см. Те са толкова. Значи тук си стана перфектно. Да. Вълната ще го прескача малко, няма греши. Ако ще го подмета. Така. И тук 8,8,9. Прибирай. Секунда. Прибери ти, Виктора. Бая трябва да прибере. Ето. Така. С това директора трябва да е готов. Да.